Замисляли ли сте се дали интернетът, в който днес прекарваме часове наред, е същият онзи интернет, в който се влюбихме преди години? Или всъщност е само сянка на това, което беше? Нека се запознаем с теорията за мъртвият интернет. Но за да я разгледаме и разберем, ще трябва първо да се върнем назад във времето. Спомнете си онези дни, когато влизахме във форуми като Teen Problem или DataBG и започвахме ожесточени спорове за най-безсмислените неща на света. Когато си редактирахме MySpace и кефче профилите като истински веб-дизайнери с половин ред код. Когато най-голямата мечта беше да качиш нова статия в блогър и тя да има 3 читатели, единият от които беше братовчет ти. Тогава интернет беше като дива гора, непредсказуем, малко хаотичен, но жив. Всеки сайт носеше отпечатъка на своя създател. Нямаше оптимизация, нямаше стратегии за ангажиране, нямаше борба за приходи от реклама, изкачаща от всеки ъгъл и възможен прозорец. Съдържанието се създаваше просто за да бъде създадено. Дори да е глупав сайт, идеята беше просто забавление, а не печалба. Днес обаче нещо липсва. Интернетът изглежда хем по-подреден, хем по-блестящ, хем някак по-празен. Оригиналността е заменена от шаблонност, разнообразието от безкрайни повтарящи се трендове. Нещата са доста корпоративни. И ако си мислите, че това е просто романтика по миналото, позволете ми да ви задам един въпрос. Сигурни ли сте, че това, което виждате онлайн, е създадено от хора? Проучвания показват, че над 50% от интернет трафика идва от ботове. Да, правилно чухте. Повече от половината неща, които виждате – харесвания, коментари, постове, може да са написани от редове код, а не от сърце и душа. Търсим свързаност, но често намираме само симулация. И ако си мислите, голяма работа, малко повече спам, не бързайте. Ботовете не са просто в игрите, които играете с цел да не чакате в лобито. Те могат и да бъдат инструменти за влияние, за манипулация, за оформяне на реалността ни. Те не само запълват интернет със съдържание. Те пренаписват самото ни разбиране за това какво е популярно, правилно и приемливо. И ако смятате, че това спира до тук, почакайте да чуете какво всъщност правят алгоритмите. Преди време интернет беше като библиотека. Ти сам решаваш какво да прочетеш. И за да продължиш да получаваш от същото съдържание, правиш съзнателен избор чрез абониране. Интернет днес прилича на супермаркет, в който рафтовете са безкрайни, но всички продукти са внимателно подредени така, че да купиш точно това, което някой друг е избрал вместо теб. Алгоритмите вече не чакат да ги потърсиш. Те сами идват при теб и ти предлагат това, което търсиш, понякога дори преди да го потърсиш. И не ти показват това, което е най-важно. Показват ти това, което най-силно ще задържи вниманието ти. Дори ако това означава да те ядосат, да те стреснат или да те накарат да се чувстваш недостатъчен. Защото днес разменната монета е човешкото време. Ето го капанът. Днес не ние избираме съдържанието. Съдържанието избира нас. Гледаш едно видео за здравословно хранене и за 0 време се озоваваш в безкраен поток от фитнес режими и диети. Поглеждаш едно клипче за теория на конспирацията и изведнъж светът ти става опасен, таен и вечно манипулиран. Алгоритмите не просто отразяват интересите ни, те ги моделират. И ако си мислиш, че това е всичко, познай от кого се учат ботовете. От нас. Всеки лайк, всеки коментар, всяка снимка, всяка наша емоция, написана онлайн, става част от библиотеката, която учи машините как да се държат като нас. Иронично, нали? Създадохме ботовете, за да изглеждат като хора, но сега хората все повече започват да се държат като ботове. Мета дори направиха експеримент. Създадоха чат-ботове с изкуствен интелект, които са с лицата на известни личности. Те публикуват статуси, снимки, шеги, говорят си с теб по всяко време. Всичко това естествено е автоматично генерирано. На пръв поглед – забавление. А на втори поглед – създаване на илюзия за активност там, където истинските хора започват да си тръгват. А според мнозина от нас това дори си беше легален начин за събиране на данни и обучаване на изкуствен интелект. Но защо се полагат толкова усилия да ни убедят, че интернет е пълен с живот?
Нека всеки един от нас сам открие отговорът на този въпрос. Но нека се попитаме още нещо. Ако всички мислят по определен начин в коментарите, ще започнем ли и ние да мислим така? Вероятно. Нарича се фалшив консенсус. Ако видиш хиляди коментари, подкрепящи дадено мнение, мозъкът ти автоматично започва да го възприема като масово прието. Дори ако тези коментари са писани от нищото. Така интернет не просто оформя онлайн средата ни. Той оформя нас, нашите идеи, нашите решения, нашите действия в реалния свят. И всичко това се случва бавно, тихо, почти невидимо. Да бъдем честни, технологиите сами по себе си не са враг. Те са инструмент. Въпросът е, кой и за какво го използва. Днес дигиталната грамотност е новата суперсила. Не просто да знаеш как да цъкаш по екрана, а да знаеш кога екранът цъка по теб. Да се запиташ, кой стои зад това съдържание? Избирам ли аз това, което консумирам, или някой друг избира вместо мен? Мога ли да оставя телефона, да се отвържа от мрежата и да прочета 10 глави от книга без ръката ми инстинктивно да посяга към екрана? Интернет не е изгубен, не е мъртъв. Но трябва да си спомним, ние го изграждаме с нашите избори, с нашето внимание, с нашето мислене. Бъди критичен, бъди себе си, бъди човек.